The bomb. Хора, аз съм Impossible и това е първи епизод в Ender God PvP или по-точно ревю на сервера. Сега сме на спаун и той е някакъв огромен готин. За мен ма кефи как е направен. Горе ми някакви балони. И сега ще продължим с варповете. Варп Дъпър Шоп, мисля, че беше първия. Варп я да идем. Варп Дъпър Шоп. И да, ето го. И закупуване на пари. С точки. Тези точки се купуват с истински пари. А пък тези правиш, това са ти парите в играта. Примерно си имам взем малко. Защото пускаш 1000, аз имам 24 000. Не съм заразил много. И 25 000, нали аз сега 24, може да ги вземете с 4 точки. И така. Тук имаме легендарка за 20 точки. 4 легендарки по-точно. Фулбра 2 с Sharpness 5, Efficiency 5, Fortune 3, Silk Touch 1, Breaking 3. Така. Да, тук има спаунери. Така на Villager, Mushroom Call, Bat, Witch, Blaze, Silverfish, Creeper, Pigman, Enderman, Magma Cube, Slime, PF Spider, обикновени спайдери, скелети и зомбита. Има и Creeper егове. Понеже това е факшн сервер, Creeper еговете се използват за рейд на холмовете. Да, това е такова странно. Да. И има дали са наградни, но това си е full set, който е с Protection 4 Breaking 3, Full Match Sharpness 5 Wardeck на Black 2 Breaking 3 и Full Luck, който е Power 5, който за Flameno Infinity 1 и Breaking 3. Много ми е странно как ги гледам. Просто че ядете мишка на тях. Както го видя. Така трябва, че го върта някакво странно. Да, следващия Warp е Warp Drop Party. Там спрят сравните. Те ми ги мет на някакъв на спална, аз си ги взех. Аз съм с Pro 2 сет, съм с полука. И да, тук се прави евентите, това е Warp Drop Party по-точно. И тук се прави Drop Party-то. Не, ето там. Ето тук да. И да, тук се нареждат тестове. Там на определено време се отварят, всеки граби каквото граби. Махат се и след това пак. И това е почти всеки ден. Примерно вчера имаше, онзи ден имаше. И да, тесто има. Следващия Warp е Warp Enchant. Тук ми взел малко джамбурки, не знам защо ще пием. Това е Warp Enchant, не е нищо особено, но пак. Ако си попитате защо е Iron Block и God Block, сървърът има NCMMO. И с него, с Iron Block, има левели на майнинг, на репир и така нататък. И реперването, примерно, ще си реперните диаманти на броня, но първо трябва с Iron, за да репервате диаманти, трябва да сте... Пробиш 50-то ниво, да? Но енчанта изчезва и трябва да вдигате ниво. И ако станете 600 левел на репир, можете да ги смачвате чрез този голдблок. И примерно имате някакъв, дето ви трябва примерно Breaking 3 наградник. Смачвате го и го взимате и си давате 8 Diamond. Да, отколкото е направен наградник. Или какво сте смачнали? Хиаман. Хиаман. Добре, не трябва. Warp End. Сега Warp End. Само напишем. Да.
Така, и това е Warband. Да, готине, мен ме кефи, тук също знаете как се прави, предполагам. Да, ето. Отдолу слагате табелка и отгоре имаше такова. Да, така съм го виждал и за билярдни масии, много такива как се прави. И да, това общо взето е Warband. Има тук кули и нали като излезете тук е PvP. Това е PvP Faction Server. Доста добре е направен, има доста неща на Warband. Ама по-голямото миле става на Warp PvP. Мисля, къде ставаше, не знам. Аз сега много ни ходя на PvP, развивам се. Warp XP. Ще покажем. Тук има някакви балони. Да, това е Warp XP. Пак има блокове за мачи за 50. Имате 50 XP за 100 пари. И да, 100 моней там. Warp Fishing. Warp Fishing. И там става Snake евента. На Warp Fishing се прави Snake евента. Ето сега има, не може. Това да направя за до вечера. И да, и долу скачате, нали, си ловите рибата, си Warp Fishing и пак гледайте колко добре е направено. Искали се да направят такъв Warp, направили се и пак постарали са се. Виж, това тук е направено с едно такъв бент и втика вода, просто много ме кефи мен. Има един пиратски кораб. Тук има още пиратски кораб и тук има да си купувате въдите. Или да ги продавате, не само да ги купувате. Бой. И да, в принципе от тук почва. Е това бокс се тупи. Тук се продължава, нали, фишинга и да. И си идёбите. Сега тук изобщо нямам никаква идея къде отивам. Това Warp изобщо не съм го обикалял така много. Моля. Някакво такова ми е много странно, не знам така гледам. Моля, хиперяк да направим така. И да, така някакво такова оградено. Не мога да разберам. Къде се намира това? Това ще е някъде далеч от спауна. Ако ми е така дупка да излезем, ще е много добре. Следващия Warp е Warp Food. Знам някакъв Pro 2 сет. Чак 4 меч. Защо? Вече са голни. Защо? Може накрая на клипа да ида на PvP. Ще видя. Това е Warp Food. Тук има кокошки. Така че има кокошки. Има си и пак е направен красиво, което на мен ме иска да си красиво, има си прави, има си прасета, има си какво има, има си овце. Следващия Warp е Warp Help. На Warp Help са правила и така нататък. Че Warp Help Rules и English и Bulgarian. Насам. Тук са правилата на английски и правилата на български. Така. Използването на хакове е забранено, улъждането е забранено, обиждането на другите играчи е забранено, уважавайте екипа на сървъра, грифът е позволен. Да, това е... Грифът е позволен накратко. Това е Faction сервер. Да правите ли с Faction, имате Power и ако ви падне Power на Faction, ще... Не, къде? Повиш. Да, и вижте, нашия пауър е намак, защото ние играем всеки ден с ни напредли. Се разцъкаме така. Искането на предмети от админ е забранено. Рекламирането на друг сервер е забранено. Отправяне на предмети на други играчи е забранено. Да, примерно, ако сте някакъв франк, защото тук има Endergold Plus и така нататък. Мисля, че има франк, ще идем да го видим. И ако намерите бъг, съобщете на екипа ни. Има награда. Да. Как се работи с Faction? Да, понеже това е Faction сервер, пък има как се работи с Faction. Да се направите Faction for Create,
за да го изтриете в Disbump. Как да левна от Faction в Leave, как да добавите приятел в Invade и този приятел как да влезе в Faction ви в Join. За да защита своята база трябва да напишете в Claim и да обикалите. Така където има уидене, пишете в Claim, обикалите в Claim и така. За да смените името на факшена в Tag и Name, за да направите админ права, да дадете, примерно аз правя факшена и да дам някой мой приятел права факшена в админ и той да може да добавя така нататък. Пък как да проверя колко сила имам в факшена, както аз написах в това, и излезе ето Power и така нататък. Да, това е така вече, да, кои са играчите в факшена, ето аз, Бобсън, Масето, Little Pro BG, Victor True, Exig BM, Naked Pro, Добро BG, да. И още един Impossible. В неутрал как да дам на някой мир. На някой факшен, примерно в неутрал и името на факшен, ако искате да станете приятел от някой. В Ели как да направим съюз с някой факшен, в Enemy да направим някой факшен враг. Ако силата на факшена стане по-малка от земята, могат да завземат. И могат да ви тупат обсидиана и да ви вземат всичко. Как да премахна някой от факшена в пик, как да сложа къща в Set Home, как да ида до деня в Home, за да видите дали около вас има други факшени в Map, за да можете да отваряте чест в Promote. Да. И това се тук вече има. А това е бит. Трябва да имате пари, да бидвате, както щята сега, не знам, бидна ли някой нещо. 3-2-1, да, някой много бит няма бидо. Ето сега спознаме 4 зомби спаунер ек. Зомби спаун ек. Да, 4 зомби яйца и сега бидвате и тук сега е почнало 10 000. Сега ако видите, че някой чата бит, еди кой си името му, излезе колко пари е биднал и така. Следващия Warp. Warp Jump. Той мисля, че е на спауна. Jump. Ето това иска някой да бидне. Ето то Викто вигна 10 000. Така, който иска ги взема. Не е за спаун, това е някакъв друг. Иначе е на спауна има. Той няма го минавам. Само така. Видим го като ни падни, да. Това беше бързо. Не вземам с едната бързата. Как ги имам? Мога ли вземам бързо? Сериозно ли? Абе. Що фейлвам здравата? Мале. Добре де! Ще ми пречиш ли, бе? Аз джамбутка даже е по-трудно. Добре, няма само да правя нерво. Warp мазе. Това е... Ясно кое. Warp мазе. Да. Това пак е един евент. Почвате и всеки ходи на някаква посока и трябва да стигнете до края. И който стигне, взима награда. Ама някои тунели са трол, други не. Или само един е верния. Не съм 100% сигурен, ще го изложа. Те съм само веднъж, тук тръгнах по един път, бях първи, викам, ще го взема, гледам, айде, право. Следващия Warp Minigames. Гъмбуждаме, тя колко е? Тя е на 30. И да, Warp Minigames. Pixel Art made by Nobody Dogs. Хизет, както и да е там. Какви минигри има. Гледам още много няма никакви. И да, няма да сега, ще са скоро тези минигри. Сега като гледам Mob Arena, нещо, какво ще... Добре, както да не знам какво ще.
Ама ще го имат. Има някакви айтеми, къде да ги вземем, това е книжката. Бай Ендер Год. Това е вежда сървъра. Дава тази книжка. Следващия Ларп Недър. Ларпове. Не са малко ларповете. Според мен има някои безполезни като Workbench. Не знам просто за кой ти. Ларп Недър, да, това е Ларп Недър. Там помня за ня хода. Излезе до тук е PvP зона, но се ще да никой. И да, и Ларп Недър също е готин. Ето и вижте там как е направено. Готино. Окей. Тук рано ми е такова. И тук си една разграда. Това мисля, че е сейф зона. Но ще ви изложа. Ще ви изложа. И това не е сейф зона. Защо? Warp PvP. Да. И също ще го остава накрая, когато ще скоча. Да се бия. Сега ще идем на Warp Repair. Вземем една стрелка и ще им се бием. Значи е про 20. Да, и така е пълно снеговани, пак два блока. Warp. Повишение на Warp. Workbench обаче. Work. Добре, някакво. Тук има времахните стабилите. Тук има Random Items. Тук са блокс, тук имаше... Как ме знам? Да, тук са за положенки материали. Тук са материалите и тук са самите положенки. В положенки са направени. Тук има такива храни и така нататък. Легове има да си купувате. Една струва 30 000, ако я продавате 9500. Почти всичко може да се продава в Хома. В шопа, в Хома. Random Items. Да. Има тук цветя, лили, редстоун, перли, брони, кофи. Само да ги купувате. Тук е ендер честове, бикани, брони, дъма, айран и тук егове. За зомби и така. Workbench. Ще видим тук как пише. Warp, кой не установи? Warp Plate. И Warp Plate да решим. Какво стана? Оп. Да, Workbench това е доспална пак така. Да. Warp Plate. Отиваме сега. Вече ги. Не ги. И да, ето имаме 4 шкодените тестове. Така. Никой няма да гледа на трейд. Да, ако викате админите, те няма да гледат. Снимайте на трейд, иначе не връщаме айтеми. Итеми. Мамо, стана, не се ли научихте? Да. Много отвора, не? И да има много такива трейд стайчки. И нещо тук да никой... Enchant! What the fuck? Бе, ето го трябва да бе. Има също много стайчки, така и за трейд и за Enchant. Ето това си пише. Ето тук. Ето тук. Они влизат в нашата. Стейдна. 20 кила. Минаваме. Ето тук. Минаваме. И си ги взимаме. И отиваме на... на Home B. Взема да даме една страничка. Home B ще няма ви го покажа, защото това ме е Home за сега. Но той е такъв разпръснат. Не е грифнат, просто тук сме щупили, това ни е една ферма. Ще мина. Да вдигнем по този левел. Този левел. Не знам що е. Home B.
Не взема стрелка. Ние честно сме свършили. Имаме, не се бойте. Взема само 2 глави. Сега ще оставя тя джамбурите, ще ги махна. Да, още по-добре да взема. Стига ми, имаме в принцип доста похранки и доста неща. Ама, това история. 7 глупства на кефи. А да, тук стаята на Даборак БГ. Добре, това не е неговата стая, той просто много иска да си има стая. Накрая ще му направя един хом само за стаята му. Стен на Warp PvP. Учим да ги размажем на ПП-то, да видим някой хак. На ПП-то, ето го. Също има да си купите повършенки тук, ако ви трябват. И да, това е огромно и там има дупка. И вътре скачат да се бият. Там има тест. Я да го видим. Вътре. Някой включи ли се? Ето опич. Бихме го. Често. Я вижте, на PvP-то има чест, има и легендарка. Аз ги вземем и бягам, тук някакъв пич. Ама. Сега го ще гледам да избягам. Взем легендарка в мен. Честах пипето, нямам сега се бием. Ще идем на спаун сега. Yes. Правим брейкинг 1, легендарка, 2 голден епълки, 2 дамблока, 2 емералд блока, малко обсидиан. Invisible Worry. Това ще го вземем. Това ще го вземем. Това ще го вземем. Тук меча, кой ще го правим, кой ще го правим. Това ще го вземем. Ще го държим себе си. Ако умрем. Няма и съм. Вече ще взема. Добре, вземай ги. И трябва пить, аз късвам само да се бия и да си правя кепа. Има някаква еднакъв сега ще ми купим. Излезе някакъв дъма. Точно разкатай топич. Абе, тенки, че набутна, ама... 100% ма гони, защото сега си мисля, че съм някаква фулка или нещо. Ебать, пика как машин. Но, седим на... Не, слушай. Сега ще вършим клипа, само да ви покажем всички китове. Да, имам всички китове. Сега ще ви покажа само кит. И кит старт, какво ви дава. Ерон броня и тези неща. Кит PvP. Да, пак броня, голденка, почнати и така. Кит старт плюс. Да ви дава блокове, голденки и така. И има още кит буйминг, който може да си закупите и кит буй PvP. И да, това беше всичко от нас за първи епизод. Харесайте, абонирайте се и до скоро!